Здравейте! Аз съм Лора, бивша професионална балерина и бъдещ филолог. Все още всяка моя крачка е танц. Също така много обичам да пея, но на приятелите ми това никак не им харесва. Наскоро влязох в зала по бокс и кикбокс и това на мен много ми хареса, така че пазете се. Имам опит на сцена и пред камера. Участвала съм в много спектакли на Национален музикален театър Стефан Македонски, а след това бях част от трупата на Паша Денец театър в Турция. Срещата ще е интересна. До скоро!